Така, дай да го пъхнем пак отдавна. Айде, после пак. И на междинката по средата, па. Да. Чакай сега скъмничка. Добре, айде. Айде, група. Айде. Групата на Шаро. Добре, че запре да кап. Да. Какво? Дойде повече, да? Добре. Аз... принцип... Само, че отгоре се кача, нали? Отгоре се кача, по-добре. Да. Добре. Така. Ти направо напред. Завъртал кушчинката. Брях, брях. Че ни стане жега. Ще почне се потиме. Моите дъждобрани светли са вълшебни. Облечеш ли ги, дъжда спира. Така е. Вярвай ми. Вервайте ми. Рожден ден има той, май, тия. Цар има рожден ден. Днеска? Ми не знам дали е днеска, ама тия дни. Беше ден, нещо беше празнувало 80 годишни. Да. Човека, вервайте ми. Мхм. Ей, бре, де, бре, де, бре! Светле, трябва да пинеш още. Немаш пауър. Да смаже. Балсам за тело. Словенско тело. Млеко. Да. Да. Не мога го стигнеме. Трима души го гониме. Thank you.
направо мога да го вземете добри за водач. Той си е готов. Така. Лепо либе. Нямате флашки, предполагам, във вас нещо? Или SD карти? Не. А по месенджер не е става ли? Не става, тежки са клиповете. Аха. Нещо можем да вземем долу преда една SD карта и аха. Аз и без това трябва да си купувам такава карта, така че мога да купиш и си я ползвам после. Нейкова. Знаеш, бре? Не ми знам. Не, златни песни са това. Златни, да. Да. А дори още не е пил Red Bull. А пий, нели? Но това е явно от балсама за тело. Okay.
правиш някакви изчанчени неща. Я чакай, аз ще се осигуряма. Чакай ще се, да, ако изплеснеш да си увиснеш. Амка. И как да се метна? Метка точно, гориш. Браво, Светле, само така.